Тази сутрин малката Яна ще поеме калций, различни витамини, фибри. Калцият ще помогне за укрепването на костите й, витамините за по-устойчива имунна система, а благодарение на фибрите по-лесно ще бъдат отстранени вредните вещества от организма й. За жалост, освен тези полезни компоненти, в сутрешното меню на Яна ще бъдат включени никотин, катрани, въглероден оксид, бенспирен, формалдехид, арсен, олово, живак, азотен окис, циановодород. Всеки знае, че цигарите са вредни, но твърде често пушачите не си дават напълно ясна сметка, че освен на себе си вредят непоправимо и на околните, а най-често това са тези, които най-силно обичат. Пушенето е не по-малко опасно за тези, които вдишват тъй наречения вторичен дим. Той съдържа всички химически елементи на цигарения дим, който вдишва и пушачът в стаята. Около половината от младите българки са пушачки. Освен сериозните щети, които нанасят на собственото си тяло, пушейки те намаляват шанса си да имат деца. Доказано е, че жени, които изпушват по повече от 20 цигари дневно, имат 3 пъти по-малка възможност да забременеят в сравнение с непушачките. Пушенето по време на бременност увеличава риска от увреждане на плода с редица тежки последици. Недоносеност, раждане на мъртъв плод, вродени аномалии, поднормено тегло. Бебетата на пушачките тежат с 200 грама по-малко от бебетата на непушачките при раждане. При жени кърмачки, които пушат, съдържанието на никотин в 1 литър кърма може да достигне 0,5 мг. Това е огромна доза от опасното вещество, което е смъртоносно при концентрация от 1 мг на 1 кг от теглото. Тежки са последствията и за растежа на детски организъм след неговото раждане. Внезапна детска смърт, чести пневмонии, хронифициращ се бронхит, отит. И ако проблемите на активните пушачки са обосновани от собствената им неразумност, то непушачките, които са принудени да вдишват вредния дим, са жертва на всеобщата ни безучастност и неангажираност към хората, които се опитват да запазят здравето си, своето и на децата си. Факт е, че след 30-минутен престой в помещение, в което се пуши, равнището на въглеродния оксид в кръвта на непушача е същото, ако собственоръчно си запали една цигара и я изпуши. През последните години в европейските страни бяха въведени драстични мерки за ограничаване на тютюнопушенето на обществени места. Целта на ограниченията не е да създадат неудобства на пушачите, а да защити тези хора и правото им на безопасни условия на труд. Признаване правото на непушачите да бъдат в среда свободна от тютюнев дим е не просто проява на учтивост, но и заслужен жест към хората, които са избрали да не вредят на себе си. Никой загрижен за здравето на детето си родител не би го пуснал да тича през зимата навън без топли дрехи, яке, шапка и шал. Няма да го остави да яде сняг или да ближе ледени висулки. Малцина родители обаче се замислят преди да запалят цигара в присъствието на децата си. А вредите от пасивното пушене за децата са далеч по-тежки от обикновената настинка, която толкова много тревожи майките. Но колкото и да бдят над здравето на децата си, повечето родители често са склонни да следват стереотипите си в ежедневните ситуации, без да се замислят за щетите, които тяхното поведение може да нанесе. Изследванията сочат, че 75% от пушачите си дават сметка за вредата от пасивното тютюнопушене, но знанието за проблема твърде рядко води до действително самоограничаване на пушенето в затворено помещение и в присъствието на деца. Усещането за спокойствие, което носи цигарата, е нищо повече от моментно удовлетворяване на никотиновия глад. Всъщност, цигарите са един от причинителите, а не едно от решенията за проблемите с стрес. Практиката да се пуши в автомобила е пагубна за здравето поради факта, че концентрацията на вредните вещества се увеличава над 200 пъти. За жалост, не всички родители си дават сметка за голямата опасност, на която излагат децата си, когато пушат в автомобила. Това е отговорност не само на родителите, но и на шофьорите в обществения транспорт – таксита, автобуси и тролеи.
Една от главните служебни отговорности на водачите е да не застрашават живота и здравето на пътниците. Част от това задължение се изразява и във въздържане от тютюнев дим в превозните средства. Статистиката сочи, че има пряка връзка между тютюнопушенето като рисков фактор и повече от 25 заболявания, които са сред най-често водещите до смъртен изход. Злокачествени новообразования, особено на белия дроб, инфаркт, инсулт, респираторни заболявания. Непушачите, изложени на тютюнев дим в домовете си, са с увеличен риск от около 25% за заболяване от исхемична болест на сърцето, 82% от мозъчен инсулт и над 24% от белодробен рак. При положение, че цигарите са толкова опасни за зрелия организъм, всеки сам може да направи оценка за фаталното му въздействие върху децата. Малките, разбира се, приемат примера на своите родители. Това ги кара от ранна възраст да приемат пушенето за нещо нормално. Ето защо 8 от 10 деца на родители пушачи също започват да пушат. Ето защо родителите са пряко отговорни не само за вредата от пасивното тютюнопушене, която търпят техните деца, но и за бъдещето им пристрастяване към вредния навик. Тютюнопушенето се предава от поколение на поколение като зловеща семейна реликва. Чистият детски организъм поглъща никотина и катрана без право на избор. Децата са изложени на най-голяма опасност през първите години от живота си, когато дихателната и имунната им система все още се развиват. Детето вдишва и издишва по-често в сравнение с възрастния човек. Така инхалираното количество химични вещества на фона на телесната маса е значително по-високо от това при възрастните. А ето какво всъщност се случва с тялото на човек, когато вдиша цигарения дим. Съдържащият се в дима въглероден оксид изтласква кислорода от червените кръвни клетки. В резултат на това тъканите, включително тези на белия дроб, сърцето и мозъка, получават по-малко кислород. Комбинацията от повишени кислородни нужди и нарушен кислороден обмен застрашава работата на сърцето. Повишава се способността на кръвта към съсирване и образуване на тромби, които запушват съдовете на сърцето или мозъка. Изчислено е, че при изпушване на 20 цигари дневно за 20 години, в белите дробове на човека се натрупват катрани над 1 кг. Смъртността от рак на белия дроб при пушачите е 10-15 пъти по-голяма от тази при хора, които не пушат. Ако в едно помещение, което е обитавано и от дете, се изпушва една кутия цигари на ден, то детето поглъща вредните газове на 2 или 3 цигари. Вие сте дали живот на детето си. Не му го отнемайте. Да осигурите свободна от дим среда на детето си не струва много, а е задължително условие, за да може то да расте здраво.